Здравейте! Продължаваме битката. Имаше ККК спря по погрешка клипа. Аз умрях, когато той го спря, но той е още жив. И сега ще спектейтвам тук как се справят другите. Като гледам как сме с един селянин, скоро няма да можем. Да, в къщата е. Да, дето е първата срещу Добре, на мен хора, напълно ми бъгна Майнкрафта. Човека ми се движи сам. Аз съм летяща глава. Добре, техният селянин още е жив, май. Книгата! Тук на енвилите, на това, кажи ги на ковалните. Чакай да аз. Аз да получах. Опа, загубихме хора. Това беше от тази игра. За съжаление, това беше. Тук виждам други хора, които са умрели. Как с главите. Добре, тази игра изглежда много лагва и ще предложа на ККК да играем нещо друго. Защото наистина много лагва. Не на Skyblock. На Skywars 2, да, наистина. Добре, сега ще продължим с Skywars, понеже на нас игра много лагваше, ама ужасно много. И сега ще играем на нещо друго. Така, сега че... ето го и ККК. И с него скачаме. Така, сега да видим. О, да, наистина, на едно е. Ето го, аз те видях, ККК, виж ме. Ние паднахме вече. Аз иначе те видях къде си ти. Ти си леко отстрани на мене. Ти си... няма какво да ти обяснявам. И аз имам диаманти. Ще мога да крафтна един меч. Та хора, тези Skywars са много хубави. Защото си играя с много хора, и често са пълни с най-различни неща. Да не забравяме, линк към описанието. Отдолу ще има IP-то на сървъра, в който играем. Сървъра се казва, отново ще кажа, казва се Soulplex. Ще му дадем IP-то. Дали ще можете да играете с нас, това ще се разбере по-натам. Добре, аз още съм тук, един е тръгнал към моят... Добре, хора, не успях да бутна един. Нищо. Направо ще атакувам. Аз се скрих. Той обърка. Ето го. И аз правя хит. Убивам го. Да. Добре. Хора, ние ще отрежем клипа, защото за съжаление той умря. ККК. И сега тук ще падне епична битка! Пусна ли го? Ето, върнахме се. Хайде сега да продължаваме. Скачай. Къде сме? Какво? Вау, яко. Добре, аз в момента нищо... И аз съм в ъгъл, но никой не виждам. Ти на един мап с Дини ли си? Ти на едно с Дини ли си? Значи сме на един и същи мап. Добре, хора, сега има един, който е така с някакъв кит. И това не ми харесва. Аз съм без китове, само да добавя.
Ето го, първи, който ще бъде убит от мула. Ти беше ли убит? Нечестито. Добре, ето го, ККК умира. Аз имам лък със стрели. Охо. Добре, хора, отново спираме. Чао. И после. Добре, ето ни тук. Това беше краят на този епизод. Да се видим в следващия клип. Абонирайте се за нас. И да ви е харесал клипа. До нови срещи и